И здравейте! Днеска ще слагаме еко почва в презерватив. Това е брат ми. И ето го. От най-евтините. Да. Но много е мазен. Чакай. Чакайте. Ох. И ето го. А! Ето сега ще сложим. Става много готино. Еко почва може да намерите в цветарските магазини или някои левчета. Сега как ще го сложим, не знам. Колко лесно. Лесно, да. Хей, какви физиономи правиш, бе? Аз не знаех, че е толкова трудно. Нали, Дани? Да, е толкова. Вкарвай ги, вкарвай ги. А така, взимай. Вкарвай. Я ли на мен не ми да. Клипчетата изглеждаше много яко и реших да пробвам. Давай още. Давай. Всички ще ги сложим. Това пише, че помага, когато работиш на мишка, да не ти убива. Още трябва. Виж, още много трябва. Яко ли? Какъв е човек? Като е човек ли бе? Да. Давай. Още малко, всички трябва да ги сложим. Ето като човек. Чакай. Като е шапка. Малко изкачат. Оп. Уау, вижте колко готино става. И може да сложим някакъв крем за ръце, да не е толкова гнусен. Да. Давай. Вижте, сякаш е омазан с нещо гадно. С гладено нещо. Давай, айди. Ако искате да снимам още с брат ми, ми кажете. Да. Чакай още малко. Дай ми да колко са. Колко му е интересно. Много са. А сложиш по-много. Добре. Може да направим още такива клипове. Нали, Даня? Да. Наистина. Да. Бум! Ей! Давай. Има още! Давай! Има още! И ето, готов е. Сега нека да го завържим. Или да ни го връзваме. Ще го вържим. Изчакай! Има още. Не пипай. Гледайте, ето сега ще ви покажа по-близо. Не, тези са мръсни. Ето. Дай, чакай. Много. И това става, когато сте с мишка, когато работите с компютър и да не ви убива, е така си слагате ръката и цъкате с мишката. Ето. Ето вижте. Просто сега трябва да го завържим. Просто дай. Ето. Дай. Много е като стрес топка, е? У, чакайте малко. Да и не. Чакай. Ще го направим като стрес топка. Виж. Ето това е тази мрежа. Може да я намерите в рибарските магазини. Не, не искам. Чакай да пробваме само. Чакай. Чакай. Просто трябва да го завържим. О! Ето, вижте. Много готино става, нали?
с него това. И това беше за този клип. Искам да се абонирате за моя канал, да дадете палец нагоре. Да се абонирате за на Марто Шот канала, ще има линк долу в описанието. И чао за сега!